Добре, сега разказвам на всички малко повече за това как създадохме ИТОВИ. И означава иновация и технология. Както виждате при iPhone, тези ИТА означават точно това. То е английското към. Просто към. А ви е латински корен, който означава да живееш. Добре, ние използваме технологии и иновации, за да живеем по-здравословно и да правим по-добри избори. Нали? Целта ни е да имаме нещо в джоба си, което ни помага да станем по-добра версия на себе си. Нали? Действието е най-важно. Ученето без действие е безсмислено. Знанието е сила, не е вярно. Знанието е сила, ако се прилага. Нека започваме. Така измислихме думата ИТОВИ – иновационни технологии за по-здравословен живот. Днес ще споделя презентация и ще се забавляваме. Ще бъде малко като миналия път, няма да е скучно с тонове слайдове, въпреки че този път имаме такива. Миналия път нямахме. Но този път имаме и няма да е скучно, ще се забавляваме, ще правим подаръци, нека споделя екрана си бързо. И искам Мишел или Джона да ми пишат, ако има проблем. На режим не ме безпокойте съм. И ще натисна. Слайдшоу тук. Мишел, виждаш ли всичко добре? Мишел, ще пишеш ли? Но не, дори не мога да те чуя. Тя казва да. Добре, и ще опитам още едно нещо. Ще опитам стила На водещия. Имам бележки тук. Върни се. Ето. Добре, Мишел. Кажи ми дали виждаш всичките ми бележки. Опитах се да упражня това с съпругата си и беше странно. Добре, и може би можете просто да ми пишете тук също. Да видим. Как се справя той? Ще започнем, не ми трябва. Интервю, за да опитам пак. Не знам защо не проработи от първия път. Добре, Мишел, виждаш ли бележките ми, бележките за презентатора? Ако ги виждаш, странно е, но ще ги махна. Да, виждаш ги. Смешно. Това не е мое. Пише, усмихни се. Добре, ще се върнем и ще пусна. Добре, днес говорим за скритите модели на теб, нали? Така че се учим да чуваме какво тялото ти е казвало през цялото време. Имам бележки, ще ги гледам на телефона и ще премина през слайдовете. Така че просто имайте търпение с мен, защото мисля, че си заслужава да ги поглеждам от време на време. Така че да, разбрах, че докато подготвях това, една от ползите от 11 години в бизнеса е, че можем да се учим от експертите, а това сте вие. Много от вас правят това от дълго време. Вие изграждате бизнеса си или използвате инструменти или технологии, за да вземате по-добри решения, нали? Вземайте по-добри решения. Често чувам, че сте залети с информация. И това е трудно, когато тепърва започвате бизнеса си, както знаете. Така че, докато напредвате и работите по бизнеса си, привличате нови хора, това е номер едно нещо, което те трябва да преодолеят. Да бъдат залети с съдържание. Особено с ChatGPT, сайтове.
Google, спонсорът, който ги е довел, продуктовата компания и след това научаването на всички продукти. Има просто толкова много. С това жонглирате с семейство, деца, нали, работа, социални медии, Netflix. Имате толкова много неща, за да се опитате да преминете през целия шум, за да чуете това, което наистина ви интересува. Нали, мен ме вълнува духовното, семейството и здравето. И така тези неща, как да намеря време през целия шум, за да слушам. Тялото си, духа, семейството, това е важно. Днес ще се фокусираме върху телата ни. Чатът е отворен. Ще минем през промоции и цени. И определено, ако имате някакъв вид прозрение, споделете го с нас. Колкото по-ангажирани сте, толкова по-голям е шанса да спечелите приятели от Нидерландия, Австрия, Япония. Пишете ни. Искаме да ви чуем. Бойзи, Айдахо, бъдете ангажирани за допълнителни хиксове и по-голям шанс за печалба. Обичаме да учим от вас. Ще минем през приложението, за да разберете какво включва. Ще спомена и къде да намерите ресурси. За някои е като как учите, какво правите, има Facebook групи на вашия роден език. Ако не ги намирате, пишете на поддръжката. Потърсете и то ви на испански или френски за помощ. Ставаме все по-добри и по-подкрепящи. Вижте точка 3. Ще има повече поддръжка, функции и партньорства. Освен групите, правим уебинари на всеки няколко седмици. Имаме нашия уебсайт и има падащо меню, което казва ресурси. Трябва да видите вашия уебсайт на вашия роден език също. И след това имаме много видеоклипове в YouTube. В момента ги преглеждаме. Някои от тях са стари, но определено ги филтрирайте. Намерете видеоклипове в YouTube на вашия език. На последния уебинар преведохме няколко езика. Качихме ги в YouTube. Поправи ме, ако греша, Джон. Ако не, ги слагаме във Facebook групите. Превеждаме всеки уебинар. След 3 до 6 месеца ще ги изтрием, защото няма да са важни. Ще вземем най-доброто за обучение. Накрая ще имаме кратки въпроси и отговори. Ще мина бързо през това. Ако имате въпроси, ги пишете в канала. Нашите служители са тук и записват за тях. Добре, нека направим бърза анкета. Ще направя няколко. Нека го направим. Добре, значи слушаме телата си. Нека пуснем тази анкета и тогава искам да помислите, нали? Помислете за този въпрос. Колко често чувствате, че тялото ви се опитва да ви каже нещо? Често се улавям. Може би отивам на фитнес, играя пикълбол, прибирам се и пия енергийна напитка след 16 часа и се чудя защо съм толкова уморен. Или какво стана днес, забравих какво правих, нещо ме боли. В натоварения ден тренирах, играх пикълбол, закарах децата, имах зум срещи. Напред-назад не спирам и всъщност не обръщам внимание на сигналите на тялото си. Знам, че това ми се случва ежедневно. Добре, приключвам с тази анкета и добавям нова. Нека споделим резултатите. Много интересно. Виждате, че повечето хора усещат, че тялото им се опитва да им подскаже нещо всеки един ден. Чудесно. 100% от вас са отговорили на това, вярвам.
Това е страхотно. Добре, нека направим още една анкета тук. Искам да направя. Вашия опит с Итоби. Всъщност, нека не го правим, защото вече го направихме. Добре. Кажете ми. Да. Виждате ли това за борбата? Малко забива. Може би ще изляза. Това е главно за това с какви трудности се сблъсквате и в кои сфери. Покажи ми бутона за пускане, приятелю. Виж. Няма да е друго. Добре, с кое се борите най-много? Енергия, стрес, сън или фокус? Трябва да помислите. Помислете за минута. Да, всъщност трябваше да направим залози. Преди това, защото щях да заложа, че в днешния свят това ще бъде или фокусът, или енергията. Имам прозрение, което може да е интересно. Фокус, човече, както казах, Netflix, социални медии, работа, семейство, деца, сега с гиг икономиката и Fable, забавлявам се толкова много и работя повече от всякога. И мисля, това не винаги е добре. Приключвам анкетата, показвам резултатите. Интересно, нали? Фокус и енергия. Стрес и сън. Ако бяхме внимавали, бих заложил, че повечето от нас се борят с съня. Това влияе на фокуса и енергията. Това е моето мнение, не знам дали сте съгласни, но има проучвания, които показват, че сънят, получаването на този дълбок сън определено не е плодовито. Не помня статистиката, но трябва да работим върху това. Влияе на живота ни. Добре, това е готово. Ще се върнем към анкетите след малко. Благодаря ви за участието. Добре, преди някой да ви научи, тялото ви вече е знаело, нали? Знаело е как да диша. Знаело е как да се лекува. Знаело е как да расте. Знаеше как да общува. И това става през целия ви живот. Не винаги разбирате тялото си, нали? Повечето казват това. Тази вечер не е за това да ви поправим, а за това да се вслушаме в телата си. Както казах в началото. Сигналите, които сме забравили. Осъзнаването винаги предхожда промяната. Срещали ли сте някой, който е променил живота си без да е бил осъзнат? И така, как очакваме наистина да променим здравето и уелнеса си, за да променим пътя, по който вървим, освен ако не сме супер осъзнати? И ако не правим прегледи като баща ми, за когото разбрах, че не е ходил на лекар от 13 години? Нито едно като кръвни изследвания или нищо. Ако нямате това, не знаете къде сте. Като баскетболна игра, без да знаете кой. Какъв е резултатът? Не знам кой печели. Какво да правя? Наистина помага да знаете правилата на играта и резултата и да имате вяра, нали? Има книга, мисля Джак. Играта на живота от Джак говори за 3 неща. Трябва да играете играта на живота, за да играете всяка игра, но трябва да знаете тези 3 неща. Първо трябва да знаете правилата, иначе не е забавно. Трябва да разбирате къде се намирате във всеки момент от играта. Ако помислите за настолна игра, спорт, нещо такова, трябва да знаете къде сте, за да прецените. И тогава трябва да вярвате, че можете да спечелите. Иначе не е много забавно.
Играли ли сте игра, в която ви смазват? И е като, да, добре, не ми хареса. Това не винаги е забавно и често няма да дадете всичко от себе си. Така че трябва да имате вяра, нали? Тези три неща са наистина много важни. Колко от нас чуват това? Няколко бързи статистики. 50 бита в секунда е това, което разбираме с нашето съзнание, хора. Има милиони битове в секунда, докато спим, или в подсъзнанието, не само докато спим. Милиони срещу 50. Мисля, че това е доста голяма разлика, което ни казва всичко. Вие сте виждали аналогията с айсберга в много ситуации. При нас е важно за телата ни. Повечето процеси не достигат до съзнанието. Енергия, стрес, възстановяване, сън. Това, което чувствате, е върхът, моделите са отдолу. Нали? Това, което чувстваме, това, което изпитваме, е самият връх на айсберга. Но това, което става, и за това понякога не знаем какво става и сме объркани, защото не виждаме всичко. Трудно е да се фокусираме. Представете си, може би един или двама от вас са били на кораб и са търсили фар. Моделите шепнат преди проблемите да проговорят. Обичам този цитат. Не знам кой го е казал, но моделите шепнат преди проблемите да проговорят. И е интересно, ако се замислите за фар, това ме накара да се сетя за него. Колко трябва да се фокусирате върху намирането на тази светлина, за да знаете на къде да отидете? Ако сте някак разсеяни, не обръщате внимание. И дори да я видите и след това се разсеете, ще я загубите, нали? И така, макар да не става дума за очите ни, става дума за ушите ни, за нашата мекота и медитация. И разбирането къде сме, използвайки инструменти за преценка. Къде сме в играта на живота, нали? Дали е кантар, и тоби скенер, сканиране на лице, кръвни изследвания или ДНК, има невероятни неинвазивни инструменти, които дават мощни резултати и отчети, които ни насочват дали трябва да отидем на лекар. Това сочи насам. Не е диагностичен инструмент, но има индикации, че може да кажете да, заради Хикс, Y и Z. Трябва да поговоря с приятел и може би с лекар. Това е цялата цел, нали? Всички напишете по една дума сега. Какъв е шепотът, който тялото ви дава напоследък? Искам да чуя това уморен, мъглив, напрегнат. Нека прочета няколко от тях и на вас. Искам да го чуя. Да, умора, главоболие, напрежение, изтощение. Да видим какво още. Мъгливо. Неспокоен, претоварен. О, Боже! Лично казвам да на всичко това. Защо не можем просто? Всичко, което казвам, е като да се гледам в огледалото. Така че не приемайте нищо от това като лекция, но е важно да разберем наистина внимателно, като къде е тази светлина, как да намерим фара и как да запазим фокуса, за да не се колебаем и да сме някъде другаде. Иначе ще бъдем уморени, тревожни и стресирани, нали? Благодаря, че споделихте тези неща. Някои от тях може да са трудни за споделяне. Оценявам това. Всички познаваме онзи приятел, взема 17 добавки. Без рецепта, спи по 3 часа, пие 2 енергийни напитки преди обяд и казват: чудя се защо съм уморен. И постоянно се оплакват. Ти си като брат. За какво говориш? Погледни се в огледалото и си задай тези 3 въпроса. Не мога да кажа това, защото съм бил там. Бил съм в тази ситуация и съм си казвал: чакай, не спах снощи заради това или онова.
Едно от нещата, на които се възхищавам, мисля, че е Швеция, поправете ме, ако греша, бяхме там преди няколко седмици или месец. И те имат това, може би е Финландия, но имат книга за притеснения. Това е културно нещо до леглата на децата. И вечер учат децата си да записват всичките си притеснения в нея. След това затварят книгата, оставят я и казват: ще се притесняваме утре, затворено е, няма да го докосваш. И така, помислих, че това е доста интересно и направих това с баща ми. Мащехата ми почина преди 2 седмици, не преди 2 месеца. Това беше първото нещо, което казах на баща ми. Той започна да се притеснява толкова много. Не беше веднага, не беше същия ден, но беше доста близо за големи, малки, важни неща, но нищо нямаше значение тогава. Казах: татко, ще запишем всичко, ще го организираме в книга и ще я затворим. И тогава в петък ще се притесняваме за тези неща в петък и това му помогна изключително много. Възхищавам се на това в тази страна. Проблемът, който имаме, е, че всеки има своя най-добър съвет, но никой не е вървял по вашия път. Никой не е бил във вашите обувки. Нашето ДНК е уникално. Само вие знаете кое е най-добро за тялото ви. Важно е да слушате. Има хора, които казват не на това или да на това. Знаете, това е като смея се на това. Срещал съм хора от двата спектъра. Студените душове са най-доброто нещо. Срещал съм хора, които казват: не ги правете, добре. Същото е с кето, периодичното гладуване, заземяването. Хората са против заземяването. Странно е. Има да и не за нещата. Имате редовното хей, това е най-доброто, това се случи. Това е страхотно, между другото. Споделянето на любимо масло или нелюбимите. Какви резултати сте имали? Или любимата добавка на Джейн. Може да е най-добрият ви приятел. Споделяте свидетелството. Всичко е добро. Всичко е добро. Въпреки това, проблемът е човекът, който слуша това. И слуша това. И отново, както и да разполагаме с всичко необходимо сега чрез изкуствения интелект и Google. С нашата компания има толкова много. Затова обичам подхода на привличане, при който ги привличате към продуктите, защото знаете по-добре от всеки. Ще направим томбола. Вие знаете по-добре от всеки, че продуктите ще им помогнат, но как да ги достигнете? Как да направите продуктите и маслата част от ежедневието им, за да променят живота им, нали? Имате това свидетелство, искате го за себе си и семейството си. Трябва да ги привличате към продуктите, а не да им ги налагате, според мен. Ще стигнем и до това, нали? Нека те решат. Добре, ще подарим 2 безплатни месеца за E2V Face Scan. Всеки отговорил на анкета 1, автоматично ще получи отговор. Но ще добавя или ще се отвлека от това, което мрънкам сега. Ще добавя анкета. Още една анкета за малко допълнително. Добре. Ще направим това. Ето. Лесна анкета. 2 въпроса. Предполагам, че всички ще кажете да. Понякога има хора, които казват: знам точно как се чувствам винаги. И са много добри в това. Майка ми е доста добра в това. Интересни резултати. Джон и Мишел, сигурен съм, че имате списък за мен. Ще отида да превъртя насам. Взема списъка. И след това ще проверя двойно. Тези хора бързо.
Добре. Много взаимодействие от тях. Страхотно. Добре. Виждате това на живо. Забавно е. Победителят за 2 месеца безплатен фейс скан. Затваряме това. Това е. О, Кели. Кели, знаеш ли? Не можем да позволим това. Вече сме твърде интегрирани. Добре, премахваме я. Кели, ти го получаваш. Подаряваме още едно, защото се чувствам въодушевен за това. Добре. Мария, мисля, че това ще бъде. Браво. Добре. Мария. Едно нещо, което не направихме, Кели. Едно нещо, което не сме правили преди, е, че трябва да напишете имейла си в чата сега или да го пратите на support@itobi.com, същия имейл за Itobi. Ако нямате скенер Itobi или FaceScan, просто ни дайте имейла си. Ще го уредим. Страхотно. Нека спрем анкетата и продължим. Справяме се добре. Добре, нека споделим резултатите. Някои от вас казаха: не, за какво говориш, Сай, знам точно какво. Чувствам през цялото време. Страхотно, браво на вас. Окей. Нека преминем към глава 2. Моделите се повтарят, така че ще прелетим през това много бързо. Самотният човек, не знам защо казах самотен, може би защото баща ми ме накара да се чувствам тъжен за него. Още една добавка, после друга, повече кафе, по-добри витамини и навици. Тя винаги се опитва да се поправи. Познавате този човек, вероятно се гледате в огледалото и много от нас се чувстват така. Вместо да разберете какво ви изтощава, не как да го поправите през цялото време, а как да поправите самите симптоми. Не можете да промените модел, докато не го видите, нали? Най-силното във вашето тяло е сърцето. Електромагнитното поле на сърцето е превъзходно, 10 пъти по-силно от всяко друго електрическо като мозъка ви, много по-силно и измеримо извън тялото ви, което е интересно. Друг факт за моделите е, че 50 до 1000 пъти имаме тези мисли в главата си на ден. 50 до 1000 мисли всеки ден в главата ни и повечето са повторения. Така че имаме една и съща мисъл отново и отново. Така че ако е отрицателна, трябва да промените парадигмата си към позитивизъм. Но мислите ни са важни, нали? Мислите се равняват на отношение. Мислите ни се равняват на отношението, това ни променя, нали? Преди известно време имах ужасен ден. И нямаше нищо общо с тръгването ми от работа или вкъщи. Но имах лош ден. На път за вкъщи, всъщност започнах да мисля за други лоши неща, като скарването с жена ми. Мисля, че беше преди седмица, защото си казах, това ме дразни, дори не мога да си спомня. Но имах тези мисли, оставих я добре сутринта. Когато се върнах, каква беше нагласата ми, когато влязох? Нали, тя е щастлива, гледаме, а аз съм ядосан и тя пита, какво правиш и какво направих. И подсъзнателно бях ядосан на нея от скарване преди седмица. Така че мислите ни се равняват на отношението ни, равняват се на поведение, което става наше поведение и след това се равнява на резултати, нали? Мислите ли, че ме целуна? Не мисля. Така че имате резултатите там, нали? И много от тях са повторения. Трябва да забележите тези модели, тези мисли също добре, не е само слушане на болки и стрес. И тези мисли имат значение и ще помогнат за поправянето на много от нашите вътрешни здраве и външен уелнес, добре и менталност. Гените също имат значение. Ако мислите за близнаци, ако мислите за еднояйчни близнаци,
Виждал съм еднояйчни близнаци, където единият е бил с наднормено тегло, а другият не е бил. И гените им са сходни, нали? ДНК е сходна, но всичко е свързано с навиците ни. Гените зареждат силата, тенденциите, чувствителността и предразположенията, но изследователите смятат, че начинът на живот определя дългосрочното здраве. Чух това онзи ден, Чух това и ми хареса. Не е важно колко живеем, а как живеем. Дори да живеете 10 години повече или по-малко, ако сте здрави и се чувствате добре, това е важното. Добре, ще прескоча някои от тези неща и ще премина към трета глава на преводача. Имаме тези продукти. Сега, как да преведем това, което чувстваме и чуваме, в други по-завладяващи и директни реални неща? Един начин е да слушаме интуицията си, не я заместваме. Тя е по-силна от всичко тук, предполагам. Но искаме да подкрепим вашата способност да слушате, нали? Да следвате път с помощта на технология. Сега скенерът и то слуша повече в момента. И така диета, стрес, сън, как се чувствате сега? Това е разговор в реално време. Ние измерваме маслата и добавките и ги пращаме на тялото ви. И вие реагирате на честотите на продукта, добре? Всяко праща към тялото ви стотици пъти. Лицевото сканиране не показва как реагирате на честоти, особено от компаниите за продукти. А как реагирате на живота? Как работите? Какви са вашите модели във времето? Той наблюдава вашия ритъм. По-важно е да следите моделите от лицевото сканиране. Всяка седмица, отколкото почти всичко тук, нали? ДНК тестът е достъпен в САЩ, но се базира на вашата реална ДНК и ви дава база за това на къде да продължите, нали? Микро и макронутриенти, възпаление, заедно те са вашето уелнес огледало. Добре? Уелнес огледало. Искам да направя нещо бързо. Преминавам през това. Ако не виждате сканирането, обновете приложението. Преместете това. Добре, нека минем през сканирането, за да знаете. Ако искате да пратите дистанционно сканиране, кликнете и изберете колко души го имат. За този уебинар и за гледащите записа, ползвайте линка, който ще споделя. Това са стъпките. Избирате лицево сканиране и натискате дистанционно сканиране и избирате колко души ползват линка, добре? Един линк. Ако го пратите на 50 души, това са първите 50 души, ползващи безплатното сканиране, което давам, нали? Можете да зададете срок на валидност и да кажете, че изтича на 1 август, което между другото е вярно, нали? Давам ви го и сега. И можете да го направите повтарящо се. Така че мога да кажа, тези 50 сканирания се обновяват всеки месец. Виждате ли? Наличните 300 сканирания. Тук, защото е нов месец. Добре, не съм раздал дистанционните сканирания. Добре, никой не ги е ползвал. Сега, лично аз мога да правя неограничени сканирания. Но за дистанционни сканирания ползвайте този код, този линк. Или ако снимате този QR код, той ви насочва да направите сканирането веднага. Но не се колебайте да го снимате и след това просто използвайте линк кода HORA 14 VZXO. Това ще ви даде безплатно дистанционно сканиране на вашия телефон. Силата е, че не е нужно да сте там. Винаги можете да проследите вашите връзки за отдалечено сканиране. Кликнете върху него, както виждате със стрелката, и превъртете надолу, за да видите историята. Не искам
да нарушавам поверителността, но можете да видите историята на дистанционното сканиране. Всеки, който направи сканиране, което сте пратили, винаги ще имате отчета им в телефона си, те също, за да говорите с тях. Очевидно това препоръчва продукти, добавки и масла. Това също дава много прозрения за моделите, на които искаме да обърнем внимание. Как са сърдечният ритъм, натоварването, стресът, уелнес прегледът, парасимпатиковата активност. Как изглеждат те не днес, не е супер важно днес, но как изглеждат с течение на времето, добре, през седмиците. Ако не знаете, можете да кликнете върху всяко и да видите числата. 7 на 10 в норма ли е, можете да видите какво значи. Така че можете да кликнете върху всяка от тези карти и да видите с какво се сравнявате тук. Има и тенденции. Така че, ако се върнете към сканиранията на скенера и лицевите сканирания, можете да видите, че плъзнах тук и разглеждам моите лицеви сканирания. Всъщност мога да кликна върху това малко дясно, това малко бутон за меню горе вдясно до тенденциите. И вместо да гледам моята парасимпатикова активност през цялото време, мога да избера показатели и да променя графиката, за да гледам сърдечния ритъм и стреса. Това е мястото, където става ценно да се обръща внимание на това, къде се намираме, в тази игра на живота. Добавяме проучване преди сканиране. Служителите питат защо го показвам. Не знам, сърдете се по-късно, добре, но го правя. И така, какво ви е на ум днес? Можете да изберете да добавите още 2 категории, които ще помогнат за претеглянето на отчета. Той няма само да предлага продукти въз основа на тези категории, но помага за препоръките. Има и опция за пропускане на раздела. Мисля, че е важно да имате това лично, защото, както казах, познаваме телата си най-добре. Това заслужава, мисля, възможност за индивида да каже: да, искам да обърна допълнително внимание на нивата на енергията си или на настроението и медитацията си. Напоследък е малко по-различно. И казах всичките ми 4 дъщери, шегувам се. Да, разбирате го. Тийнейджери. И да, това ще помогне за изграждането на тази връзка по малко по-персонализиран начин. Това предстои. Сега нека преминем през демото на живо, но първо, бърза безплатна препоръка. Има програма за препоръки, независимо дали имате сканиране на лице и Тоби или скенер и Тоби. Искам бързо да раздам безплатна препоръка, да видим. Да проверя дали имам всичко. Всъщност, оставете ме да погледна. Да, не мисля. Да, окей. Човекът е добавен. Всичко. Наред. Добре, правим безплатна препоръка. Имам още една анкета. О, добавих. Добре, Бети. Бети, знаеш процедурата. Дай ни имейл. Добре, ще направим бърза анкета. И тя ще бъде за... Приключи. Добре. Това е за iYuga. Така че, само един бърз въпрос към вас. Кликвали ли сте на iYuga отчетите? Наричаме ги iYuga във вашия отчет. Не те разбирам, Сай. И очаквах мнозина от вас да кажат точно това. Нямам представа за какво говориш. Или не, нали? И това е така, защото е планирано. Всъщност не сме говорили за това твърде често, така че това е наша вина.
но е супер забавно всеки път, когато го правим. Искам да ви покажа резултатите съвсем набързо. И така, някой от вас да, много от вас не, което е супер. Така че това ще ми даде възможност да добавя малко яснота към съвсем друг отчет, който можете да консумирате по различен начин, което е различно. В края на отчета има цветно колело. Стрелката е тук. Какво е това? Пише бета. Това всъщност ще отвори вашия отчет. Изглежда така вдясно, страницата с колелото. Дава ви нов начин да гледате колелото и да добавяте към него. Уникално е. С текущото колело, разбирате го, нали? Показва емоционалното колело и това на телесните системи. Страхотно е. Можете да ги вземете, сложите в колелото и юга и добавите. Хубавото е, че можете да го споделите с други хора и те да го клонират. Това ми е любимото. И ви дава възможност да добавите малко индивидуалност. Кои сте вие? Какво правите? Допълнителни услуги. Като продажба на нещо, например коучинг. Готино е. За да научите повече, кликнете тук, сканирайте QR кода. Пишете тук, добре, Кели в iYugat.net, тя ще отговори на въпросите ви. Партнираме си с тях, доста е яко. Всъщност, открих, че много от нашите потребители, които го използват, го харесват. Просто трябва да навлезеш в нещата. Знам, че е още едно нещо, но виж тук, имаш колелото на телесните системи, премиум съдържание и информация за айтови. Представете си фризби, давате колелото на някого, той вижда всичко и казва, добре, кои са телесните ми системи? Какво казва Кели за айтови? Кои комплекти се препоръчват? Имате топ продукти. Доста е уникално. Можете да вземете цялото си колело тук, което е основно от отчет. И след това добавете само този отчет към други неща, които можете да направите. Изглежда наистина добре на iOS и Android. А също и ако създавате такъв, още по-добре на десктоп, невероятно е. Проверете го, сканирайте кода. Това е колелото. Така че, добре, да, ще ви покажа. Имаме 10 минути тук. 10 до 20. Споделям екрана си. Виждате ли екрана ми? И това бързо обучение ще ви покажа само малко за сканирането и отчета. Това е необща независима компания. Ето как изглежда отчет от сканиране с iTovi, нали? Сканирате някого, пратете му видео или статия за мандарина на следващия ден. Проследете ги на следващия ден. Същото и с сканирането на лице. Вижте тук, прочетете повече. Има много информация, статии и категории. Може да нямате някои продукти, но превъртете надолу, за да видите дали съществуват под всеки продукт. Емоционалният отчет, когато пише 1, 2, 3, 4, това означава точно това. Всеки продукт, това е продуктът или това е числото, към което сте имали най-добър отговор. Добре, след това второто, след това третото, след това четвъртото. В емоционалния отчет обърнете внимание на категорията с най-много, в случая 5. Ако превъртите надолу, можете да видите топ 5 продукта, които най-добре поддържат тази категория. Това може да е различно при всеки индивид. Виждал съм го много пъти. Въпреки че вдъхновението може да бъде вашата топ категория и може да бъде моята, ние може да покажем няколко различни продукта тук долу. Защото телата ни реагират по-добре на тези продукти. И двете поддържат категорията. Обърнете внимание, защото тялото ви вероятно ще ги абсорбира най-добре. Трябва да съм съвместим. Не мога да кажа, че тялото ви се нуждае от тях.
Вижте тук, изглежда балансирано. Можете да превъртате. Добавяме бутон, защото много не могат да кликнат, и аз понякога. Ако плъзнете върху картата, аз хващам като вдясно от емоциите, можете да плъзнете и да видите списъчния изглед. Това е чудесен начин също да кликнете върху него, да прочетете какво означава вдъхновение и да преминете през вашите категории. Вместо колело, виждате списък. Добре, вижте списъците си тука. Това, което работи добре, е да вземете лист хартия и да си записвате. Кои са, може би, топ 2 или 3 тук в това емоционално колело? На какво да обърне внимание? Системи, кожа и коса. Мишел, виждаш ли сърдечно-съдовата? Храносмилателна система, вау, това е огромно колело, нали така? Или, как ги наричам постоянно, сега забравих. О, ще ме измъчва. Както и да е, кликвам там и виждате топ 5, но дисбалансът в този отчет е луд. На тези трябва да обърнете повече внимание. Отново, можете да превъртите през всяко от тях и да видите, добре, Копайба, аз всъщност, това е вторият ми продукт и ще го вземам. Ето списъчния изглед. Когато сте с хора, топ продуктите, които им пращате. Записвате тези, но задавате въпроси. Какво означава това за вас? Как ви говорят тези? Какво мислите за това? Чудесно, просто слушайте, добре? Кои категории ви привличат? Преди да кажете на какво да обърнат внимание, питайте. Добре. И след като ги изслушате, те може да кажат да, доверието наистина ми говори. Тогава знаете, нека им кажем и видим дали са в топ 7. Пробиотици, бих оградил пробиотиците 2 пъти, приятели. Те са в основния им отчет и им говорят, добре? Така че това са въпросите, които ще ви помогнат да съставите преглед на уелнес, начина на живот или план. Същото е и с системите на тялото. Знаете, може да ги накарате да кажат, всъщност храносмилателната е пълна, да, ето го. Има смисъл млада дамо, защото е номер 1, нали? Освен това, нека видим номер 5. Да, това е демо версия, така че може да не е толкова точна. Но да, така работи това. Искате да преминете през отчетите индивидуално с тях. Някои от вас имат множество отчети. Ако кликнете горе, ако плащате за премиум, ще видите още отчети тук горе. Или може да видите още отчети там, ако плащате. Не винаги означава, че ще ги има. Искам да се върна към началото. Ако не виждате сканирането, телефонът ви не е актуализиран. Ако превъртите надолу тук, това видео за iTovi е 5 минути и трябва да го гледате. Ако не е на вашия роден език, ще бъде на нашия уебсайт itovi.com. Ресурси имаме това 5-минутно видео на 17 различни езика или нещо такова в нашия YouTube канал, така че проверете това. Също така, на последно място, продуктови групи. Тук създавате групи, продукти, които имам. И Street Case, определено искате да направите това, защото ще ви помогне да съставите един персонализиран отчет, за да им дадете мостри веднага. Добре, накратко приключваме. И след това също ще изпратя това на всички като PDF, както направих миналия път, което ще ви даде някои най-добри съвети и трикове, които са много повече от това, което ви дадох, което ще помогне на бизнеса ви. Добре? Исках да подаря още едно нещо, но също и промоция. Така че, ако някой от вас се колебае или търсите приятели, които се колебаят, това ви дава възможност да получите и препоръка.
Така че тук има няколко програми, нали? О, ето го. $50 за скенера и сканирането. Плащате $50 веднъж. Членството за скенера е доживотен план, най-популярният е. Плащате 630 и сте готови. Еднократно плащане без месечни такси. Абонаментът за сканиране на лице с скенер и ТОВИ е 19,99. Ще обясня след малко. ДНК комплектът е 280. Сега ще получите $25 отстъпка от това с промокод PATTERNS. Не го ли написах? Мислех, че съм. Не мисля. Промо. Кодът е PATTERNS26, добре? PATTERNS26. И ще го напиша тук преди записа. Или нека видим, няма значение. PATTERNS26. Досадно е. По него чухте 1000 пъти PATTERNS26. Това ви дава $150 отстъпка до 630. Ще ви даде първия месец безплатно за сканиране на лицето и след това. Ако искате месечен план, ще е с $10 по-евтино. Завинаги 29,99 вместо 39,99. Ситови Lifetime Plus имате $80 отстъпка за първия месец и 11 вноски по $79,99. Плащате 11 пъти вместо 12. Спестявате $80 и 25% отстъпка за аксесуари. Купонът изтича на 1 август. Напишете го в чата. Трябва да го знаете. PATTERNS26. Това е кодът, изтича на 1 август. Преди края нека направим още една томбола. Не мисля да правя анкета, но може. Има една тук. Нека видим. Спри споделянето. Не е нужно да споделям, виждате екрана ми, нали? Така. Добре. О, да, това. Така че това е само за мое лично удоволствие. Чували ли сте за дропли? Ако да, кажете да. Или да, обичам го. Или да, никога не ми е харесвало. Добре е. Без лоши чувства. Да, повечето не са чували. Добре. Прекратявам анкетата. Сподели резултатите. Добре. Страхотно. Да. Видяхте ли отговорите? Добре, хора, нека направим още една томбола. Тази искам да направя $50 PayPal. Просто искам да ви изпратя $50, добре? И след това, забавното е, че можеш да избереш още един човек. Не е задължително да е от този вебинар. Може да е някой друг. Просто ми дай имейла му и кажи, че е от теб. Няма да им казваш, че е от Итови. Ще кажеш нещо от сорта на «О, не, моят двор става шумен». Кажи нещо от сорта на «Хей, исках да ти дам това». Не ги лъжи, но каквото пожелаеш. Само не казвай, че е от Итови, защото е от теб. Ти избираш да им го дадеш. Можеш да си го запазиш, но ще ни дадеш имейла им. Добре, да започваме. $50 чрез PayPal. 2 броя. Да започваме. Кой ще спечели? Давай. Естер или Кристина? О, Естер, съжалявам, мразя това. Кристина, дай имейла си. Добре, дай имейла си. Ако вече си спечелила, не можеш пак. Това трябваше да те премахне. Ще го завъртим пак. Джозеф, добре. Понеже направих 2 там, направих го нарочно, искам да се уверя, че ме чувате, ще ви дадем по $50 чрез PayPal, добре? Всеки от вас ще ги получи. Първият човек може да избере когото пожелае, но Джозеф, ти получаваш 50-те, добре? Добре, с това съжалявам, хора. Надявам се, че ме чувате добре. Нека се върнем към това. И да приключим тук. О, исках да ви покажа нещо бързо.
Сканирането на лице. Ценообразуване. Добре, има объркване. Ще приключим след 2 секунди. Така че с... О, човече, не ми подрязва двора толкова рано. Съжалявам. Обикновено не идват около 45 минути. Най-популярно е дистанционното сканиране за 40, което означава, че пращате 40 сканирания на когото искате. Всеки месец се подновява. Можете да правите неограничени за себе си или други хора лично. Ако имате скенер и Тоби, е $19.99 на месец. Добре? За всеки 3 препоръки цената пада с $10. Клиентите на Itobi могат да стигнат до $9.99 и да пращате 40 препоръки всеки месец, за да ангажирате хората си добре, или им дайте стимул, или го дайте на някой на автоматична доставка. Ваш избор. Или таксувайте хората по $1 на месец. Нали? Или по $1 на сканиране. Печелите $20 на месец. Каквото и да искате да направите, това е много осъществимо. Ако имате нужда от 300, е само с $10 повече. Получавате 300 на месец. За всеки 5 препоръки цената пада с $10. Минималната цена обаче е $19.99. Вземете 5 препоръки и ще паднете до $19.99 на месец. Извинете. Ако нямате скенер и Тоби, е с $10 повече за всяко от тях на месец. Ако имате такъв, има $10 отстъпка. Ако не, това е нашата редовна цена и само с $10 повече. Отново това отляво, на всеки 3 препоръки цената пада. Дори да нямате скенер и Тоби, не е нужно. Можете просто да вземете сканирането на лице. Можете да започнете от $39.99 с 300 дистанционни сканирания. Вземете 5 препоръки. Плащате $29.99. Още 5 препоръки и плащате $19.99. На всеки 5 препоръки цената пада с $10. Надявам се, че има смисъл. Снимайте, ако трябва. Ще получите запис. Помнете, ако искате нещо, пратете ни имейлите си. За да завърша, осъзнатостта променя решенията, решенията променят навиците, а навиците променят резултатите. Не можете да се опитвате да промените резултатите, ако наистина не сте наясно с това, което гледате и какво се случва около вас. Това не е за замяна на интуицията ви, както казах в началото. Става въпрос за укрепването и укрепването на вас. И знам, че някои от вас в последния уебинар се интересуваха от моя ще направя 3-дневен курс по 2 часа на ден на 3, 4 и 5 август, понеделник, вторник, сряда. Всичко за използването на гласа в публичното говорене. Повече когато сте на сцена, не в Zoom, въпреки че има страхотни съвети и трикове. Независимо от това, в Zoom или на сцена, ще ви помогне, когато седите до някого или говорите пред група хора. Ще ви помогне да се справите по-добре, да станете и да усилите най-добрата част от себе си. Това са 3 дни, по 2 часа всеки ден, много ангажиращо и струва $500. Ако се интересувате, напишете "Интересувам се" от нещата с гласа. Добре? Това е разказване на истории и как да свързвате нещата. Доста е готино. Някои от вас са го правили в миналото. Ако сте го правили, кажете ни какво мислите. Наистина съм развълнуван. 3, 4 и 5 август е. Ако се интересувате, мога да взема само 30 души общо. Първите 30 души, които дойдат, ще създадем Facebook група и ще ви помагам дори след първите 3 дни. Ще споделяме практики, ще се опознаем и може би ще създадем лично събитие по-късно. Кажете ни, ако се интересувате. Сега искам да знам, Джон и Мишел, на какви въпроси можем да отговорим през следващите 10 минути. И тогава, ако трябва да тръгвате, добре. Някои го направиха, но нека отговорим на въпроси. Джон. Трябва да можеш да говориш, Джон. О, здравей, чуваш ли ме?
Добре, да, всъщност Мишел свърши много добра работа, отговаряйки на много от въпросите, но имам този един въпрос, който мисля, че би бил идеален за теб да отговориш. От Шерил е. Тя казва, купих сканиране на лице, искам информация как да го представя на панаири. Не съм във Фейсбук, оценявам тези уебинари. Да, едно нещо, което бих направил е, знаеш, че имаш QR код в сканирането на лице. Един начин да привлечете хората е да го направите шоуменство, нали? Искате да изглежда професионално. Ако имате iPad или таблет с Android на хубава стойка с надпис "Безплатно сканиране на лице", снимайте този QR код или сканирайте QR кода. Така ще ги привлечете за сканиране и ще вземете имейла, телефона и отчета им. Чудесен начин е за минувачите, нали? Правил съм го в Швеция и по събития. Работи много добре. Предлагате безплатно сканиране. Кажете $5, задраскайте ги и предложете безплатно сканиране на изложението. Но ги привличате с малко шоу. Разбирате ли? Трябва ви добра стойка, колкото и странно да звучи. И ви трябва iPad или дори мобилен телефон, ако нямате iPad. Но QR кодът е там с надпис "Безплатно сканиране". Проверете показателите си. Това е един начин. И ги проследявате според отчета им. Ден след сканирането им пращате видео за топ продукта, за който са се сканирали. Изчакайте 3 дни, направете второто, после третото и така нататък. Когато изчерпите всички тези продукти и добавки, тогава преминавате към друг важен отчет, който може да ги интересува. Ако е скенерът и Тоби, може да е категория в емоционалното колело. Ако е сканиране на лице, може да е метрика, резултат, но искате да им пращате информация на всеки 3 дни, докато стигнете до 30 дни и ги насочвате към продуктите си. Образовате ги. Те се интересуват, защото е за тях. Това е моят съвет. И след това учете за ChatGPT или тези вебинари, научете какво означават тези метрики добре и как да ги обясните малко. Ще бъдете страхотни. Други въпроси? Имам един тук от Бети. Сай, би ли повторил последователността на числата в категориите в отчета от сканирането? Да, всяко от тези числа просто представлява задкулисите на Itobi. Ние всъщност показваме от 1 до 200 продукта във вашата компания. Зад кулисите показваме всички 200, към които тялото ви е реагирало най-добре до най-малко. Ясно? Това означава, че тялото ви ще ги абсорбира добре въз основа на диета, стрес и съня. Съвпадение не е точната дума, но телата ни имат честоти и продуктите също, нали? Засича около 273 биомаркера и казва в какъв ред трябва да се фокусирате. При сканиране на лице показваме всичко. Можете да филтрирате продуктите. С скенера Itobi ги скриваме. Така че може да видите число като 16 или 25 в някои от тези категории. Това означава, че е номер 25 от продуктите, към които тялото ви е реагирало най-добре. Можете да сканирате за групи. Зависи от това за какво сканирате и колко е бързо. Е уместно или съответства на това колко продукта сканирате. Добър въпрос. Видях още един въпрос. След 30 дни не можете да правите това с всеки клиент, но ще искате да видите къде са, ще разберете на къде искат да отидат. Купуват ли еднократно? Страхотно, супер. Сега е време за проследяване на всеки 3 до 7 дни как се чувстват с продукта, какви въпроси имат. На всеки няколко дни трябва да имате контакт с тях.
Ако още не съм готов, не искам да купувам нищо, това е страхотно. Може би веднъж седмично просто ги подтиквате някакво събитие, което предстои или каквото и да е извинение. Запишете всички извинения, за да се свържете с някого, ще разберете. Вие просто сте естествени и продължавате напред, не се ядосвайте. Но на 30-тия ден, ако са развълнувани приемат продукти, тогава не само им давате повече информация или не. Проверявате ли как използват тези продукти, но ще искате да ги насочите към коучинг прегледа, какво друго искат, освен да приемат продуктите. Искат ли да развият бизнеса си, да го споделят с други хора? Ако имат скенера, представете скенера за лице, ангажирайте ги по някакъв начин. Това ще ги поддържа ангажирани. Всички търсим, знам го. Боже, че се случва често. Понякога търся извинения да ползвам продукта. Не знам защо седя там. Едно нещо, което реших преди много време, беше да дифузирам масло. Това е сканиране на ден. Не го правя през цялото време. Но често се сканирам всеки ден, за да видя кои масла да дифузирам. Това е начин да ползвам продуктите. Защото понякога забравяте. И сте реактивни, но мисля, че е много по-важно да сте реактивни, нали? И да слушате телата си. Аюга е безплатно. Ако видите колелото Аюга в отчетите, то е безплатно. Има нива на плащане, ако искате да отключите страхотни функции, можете. Добър въпрос. Какво друго, Джона и Мишел? Нямаме повече въпроси. Въпреки това, Дани е в чата. Той искаше да спомене нашите езикови фейсбук групи. Искам да напомня на всички. Поддръжката е само на английски, но имаме невероятен екип от супер полезни модератори, които ни помагат да отговаряме на въпросите. Ако познавате някой или вие не се чувствате комфортно с английския, намерете Facebook групите на Итови, въведете Итови и вашия език. И трябва да се появи, ако имаме група. Имаме модератори, които са на разположение да ви помогнат. Аз също ползвам преводач, ако ни пишете, но ограничен съм в тази помощ. Ако се свържете с нашите модератори, ще бъде много полезно. Итови Дъч, нали? Вижте групата във Facebook, последвайте ни в Instagram. Има група, наречена Itobi Business Builders, която не е получавала никакво внимание през последните 100 и повече дни. Продължавам да се извинявам, но не правя нищо. Действията са важни, не думите. Като се замисля, съжалявам, но трябва да действам. Смятам, че тези уебинари са перфектното нещо, което ще нарежем и ще започнем да използваме чрез имейли. Ще ги добавим към съветите. Последвайте Itobi Business Builders и ще получите съдържание. Да, имаме две важни неща, които предстоят съвсем скоро. Не мога да кажа нищо, следете ни, последвайте ни в Instagram, проверявайте спам папката. И ако се интересувате от текстова кампания чрез WhatsApp или дори iOS или Android, уведомете ни тук в чата. Така можем да ви добавим към нашите кампании. Това ще ви помогне да разберете или да сте по-наясно с нещата, защото всички четем съобщенията си, нали? Просто кажете да и изпратете съобщение. И ако се интересувате от програмата 88 клавиша на 3 август, напишете 88 клавиша, ако се интересувате, каквото решите. И след това: да, хора, това беше страхотно, оценявам ви. Споделете това с хора, ще изпратим записа.
Мисля, че можете да гледате акценти, което може да е хубаво. И така, благодаря ви много, оценявам цялата любов и подкрепа, която дадохте. Ще правим тези срещи по-продуктивни, така че прекрасен 4 юли на всички в Съединените щати. Нашата независимост. Празнувайте с нас. Оценявам и Определено. обичам всички ви. Благодаря.